Така, сряда е ден за телевизия. Имате среща? Лош стопанин! О, как си, приятелче? Хайде, приятел, улицата ни чака. Моят стопанин е Супермен. Ставаме. Моето куче е страхотно. Той не контактува с други животни. Това ми се вижда малко гадничко. Гадничко ли? Да душиш е една от големите радости на кучето. Или зането на части от тялото. Лично аз се ближа постоянно. Ето защо имаш ужасен дъх. Кал-Ел, аз съм Лулу и ти ще коленичиш пред мен, мръсна! Чакай малко, не си ли онзи хамстър от приюта? Какво става? Станал си неуязвим? Трябваше май да съм доста по-умрял. Ако куче притежава супер сила. Това лято. Добре ли си? Приятелят ми е в опасност и се нуждае от помощта ви. Знаеш какво казват за кучетата, нали? Да не ядем шоколад. Че обичаме безрезервно. Те може и да са супер. Очевидно са некадърни. Но още не са герои. Обаче са по-силни, отколкото смяташ. Ще ти помогнем да си върнеш стопанина. Ейс, включи кучешкия щит. Какво е кучешки? Завой! Отличен щит! Сигурно те е заболяло ужасно. Можеше и да размахвам вълшебенчук. Ти си лигата на суперлюбимците. Какво се крие тук? Свиращия брус! Дръж! Ако играчката не е лицензирана, аз ще изперкам. Скоро в кината.